Медицинската наука вече не го интересуваше. Болните го отвращаваха и той предпочиташе да не ги вижда. Случи нещо необикновено. Наде, това ти ли си? За къде си се нагласила така? Просто днес е малко по-специален ден за мен. Утре сме двете на смяна. Да не дойдеш в кухнята с тая дрешка, ти да си отцапаш хубавата рокля с манджа. Извинявай, трябва да тръгвам. Днес в колко ще свършваме? След малко. Здравейте! Здравейте! Може ли един голям букет от тези? Само белите. Голям? Да. Кой е заслужил такъв голям букет? Тайна. Голям щастливец ще е тази ваша тайна.